Ето го. Бати Кико ги разпра. Ей, кефалчета. А Петко Олоекса гледа. Ако му говори човек, не слуша, мама му стане. Ето. Колината малко ми се зачервиха, няма страшно. До вечера ще ги охладим с бира. Стела Артуа. Бяла кутия. Ей го е. Който е тарикат си и тарикат от малък, ей. Ей го. Ето, кефти педална система, кефти ръчна. Единия прави крака, другия ръце. Ти тази котвичка мога да ползваш и за сомови, мама. Може ли? Мога да ловиш сомови с нея. Това е река Марица. Сега сме в Венеция. Да. Бачи Кико, той 6 години в Венеция караше там рикша ли кокара там. Рикшата може да е в Индия, ама Венеция е така. Гондола карал в Венеция, а рикша карал в Индия. Тайланд. Ей, като моторница е с тези гриба. Изправя на задни гуми. Айде, стига толкова. След малко пак